А сега за вас ще пее народната певица Валерия Момчилова. Добър ден и честит ви празник! За мен е истинско удоволствие да сме заедно на този хубав празничен ден. Честит юбилей! Честит юбилей на това прекрасно читалище, на тази културна дейност, която се извършва, на това хубаво място, красиво. За първи път идвам тук в Новоселяне и съм впечатлена, невероятна природа и красота имаме и в този наш хубав любим край. Безкрайно много благодаря за поканата, че сме заедно. Подготвила съм любими, хубави народни песни от цяла България, така че да се хващаме, както подобава на такъв хубав празник, ръка за ръка, всички заедно. На здраве на вас, които сте на масата, да сме здрави и щастливи, от Бога благословени с всички добрини. Да започнем с една хубава нашенска песен, да поздравя моята прекрасна колежка и певица, и зад пулта, и красота с тая хубава нашенска песен. Специален поздрав и от мен с една любима граловска песен. Ай, до неба!